А коя е новата мис България? Ще научим от председателката на журито Жени Калканджиева-Манова. Заповядай, Жени. Мис България 2010, която ще представи страната ни на конкурсът Мис Свят 2010 година, е номер 3 Румина Андонова. Видяхте ли как сме го изчислили това шоу? Продължи точно толкова, че да ви е малко. Повече чак до година, а до тогава радвайте се на красотата, с която Господ е благословил жените и природата ни, и ги пазете, защото знаете ли какво? Красотата е в ръцете ни.